Здравейте, приятели! Аз съм Ели. Аз съм Сени. И днес ще правим Бимбузъл чалендж, който толкова много време го искате. Да, много време го искате, но държа да знаете, че Изабела не желае да участва в това предизвикателство, както и братовчеда Жорко също не желае да участва. Грешката е само моя, защото преди месеци, когато купих една такава кутия с идеята да направим такова предизвикателство, всъщност имахме гости на обяд фамилията и след като обядвахме, между другото, просто ви го споделям като идея, беше наистина много забавно всички на масата от 10 до 70-80 години да играем на тази игра. Наистина беше много смешно. Възрастните хора също се забавляват, така че можете да го използвате като игра, като забавление така в ежедневието. Но явно толкова им беше неприятно на Изабела и на братовчети Жорко, че те не желаят да участват в това предизвикателство. Аз пък тогава не участвах. Да, ти тогава така че нямам идея въобще за какво става въпрос. Докато аз нямам проблем и да ви се падне гадно. Нищо, това е забавно. Отвори турбичката. Така, ние не сме готвили, те са в турбичка и ние взехме, мама взе и миналия път най-голямата опаковка. Така ли е? Която е с завъртане. Не знам как ще го правим, защото завъртащото не се върти. Не знам, кажи как да го правим. Просто ще стегнем за затворени очи. То каква е идеята? Като завъртиш, когато се падне тук да го избереш. А ние просто е така за затворени очи си взимаме ли? Да. Не ми виж толкова лошо. Аз ако взема зелено, после и ти трябва да вземеш зелено. Добре. Айде, кой пръв започва? Колко пъти ми кажи се прави това нещо? Докато не пробваме почти всички вкусове, дори всички. Трябва всички да ги пробваме. Добре, те са по двойки. Едно гадно, едно вкусно. Едно гадно, едно вкусно. Не. Сега като изтегли някой нещо, ще ви казваме какво е. О, боже. Дай ти вземи едно зелено. Лайм. Може да е или лайм, или укосена трева. На мен много не ми харесва укосената трева, защото все едно си падна по лице в двора на училището и си захапа цялата земя. Много неприятно. Не ми се вярва. Почване. Мога го плюя след това, нали? Лайм! Не по е? Гадно ли ти е такова? Това май е тревата. Не е толкова гадно, Ели. Да, но не ми е гадно. Всички казват, че не е гадно. Добре. Все пак го изплювам. Вода искаш ли? Още не. Много ми хареса. Аз съм си взела кафенце. Добре. Защото с кафето мисля, че по-добре си оправяш вкуса. Но ти не можеш. Не, това е... Повръщаното ли е това? Това е или супол, или круша. Макар че аз като малко седях с полите, така че няма проблем. Като есополите, как всички сме си ги яли в детската градина, бяха много вкусни соленички. Соленички. Да, супер бяха. Аз мислех преди няколко месеца да пробвам, но беше като... Глупости! Айде, вече не си в детската. Скол. Супол ли беше? Не, беше круша! Моето е супол. Круша е, аз го изплювам. Добре, аз не мога да разбера какво толкова има забавно в това. Като е гаден вкуса, просто го изплюваш. Какво? Не ми е сега забавно. Забавно ли е? Добре. На мен някак си горда. Кой избира? Аз ли? Не, аз съм. Не. Какво е това? Това е... Или... това е най-нелюбимото на сестра ми. Чакай, сестрата има ли въобще любими, бе? Да, бе, какво е? Или развалено яйце. Не е ли? Да, има развалено яйце или пуканка. Вкусна пуканка. Това ще е развалено яйце. Да. Добре. Защо не се падат? Само гадните, бе. На мен се паднаха две хубави и едно гадно.
Това беше много неприятно, наистина. Да. Разваленото яйце. Да, да ги дай. Мама има 3 сплюти. Аз имам едно. Не, аз ги плюя, защото не искам си развалям вкуса. Това какво е? Не бе, това си го стегна. Ти го взех. Кой е това? Боб. А това е... Червен боб. Или кучешка храна, която също е ужасно гадно. Или шоколадов пудинг. Тънната шоколада. Добре, да, ма кучешката храна, като съм я мирисала, много вкусно мирише. Мирише. Дори някой път ми иде да я опитам. Мирише вкусно. Кога си имал куче, че си мирисал? Като беше тук Йори. Йори! Да. На нея му давахме някаква... На нея и давахме. Давахме, баща ти беше купил така. Това беше гадно. На мен ми се падат всички гадните. Нищо. Нямам късмет на бимбо за чанлеч, нямам късмет в любовта. Между другото, наистина това е идея. Кафето много хубаво правя вкуса след тея да гори. И водата, добре. Ако не сте пили кафе като мен до сега. Какво е това? Или бебешки кърпички, или коконът. За който... Така. Почваме. Бебешки кърпички. Да, гадост. Началото си някакво... Винаги кърпичките, тези кърпичките мокрите, до ден днешен ми миришат на бебешко ако, защото ми е такава асоциация. Да, той Жорито също го каза така, че... Да. Гадост. Дай сега ти. Не беше много смешно с баба ти и дядо ти обаче тогава. Защото бяхме много хора на масата и беше и баба само взима така. А това какво е? Добре, сега това да не е трудно. Ти си! Аз ли съм? Ако стеглиме, повторно го оставиш. Повторно ли? Да. Сигурно. Това го явахме това. Не сме минали още всички. Това сме го яли. Имаме още... Ето! Повръщаното ли е това? Гадост! Или праскова. Пич, праскова ли? Да. Айде. Праскова. Значи, абсолютно всичките бяха от гадориите. Абсолютно всички при мен. Това е вкусно. Аз миналия път ги бях пробвал всички вкусни. Ама най-гадното е, че докато го сдъвчеш и то ти се полепва по зъбите и дори да го изплюш, то ти остава в устата вкуса. Много гадно. Добре, че имам кафенце. Какво е това? Чай, че ми се залепи се. Да, ужасно. Не мога ти дам кафе да пиеш. Ти не можеш да пиеш кафе. Да бе, ама просто ми се. Какво е това? Или паста за зъби. Добре. Или борвинка. Естествено, че пастата за зъби е при мен. При мен е. Просто искам така да си... Знаеш ли, когато аз бях дете, имаше една много вкусна паста за зъби Мечо. Тя беше розова и беше с вкус на розов пудинг. И като нямаше нищо сладко, което да ям вкъщи, и ходех и ядях от пастата. Така си Да, съм ти остави. Да! И баба като те пита. Сели, какво правиш ти с някакво? Аз го правя тайно, бе. Мия си зъбите. Кога трябваше си мия зъбите си почивах. Влизахме с войчо ти в... Що те? Айде, пускате водата и си... И аз бях така като малко. Лягайте си, минайте през банята, влизаме в банята, пускам водата. Пускаме водата с войчо ти и се мотаме. Защо не си миете зъбите, бе? Какво се правите неинтересни, бе? Пускам водата. Измихте ли зъбите? Да. Да, аз като бях и сестра ми, например, излиза и аз пускам водата и си да така. И нещо там чувъркам само. Добре, защо? Какъв е смисъл, нали? Си правиш труда да пуснеш водата, да... И висиш там, Като подеш и седиш там, си изми зъбите. Луда работа. Ти си сега. И кое остана непробвано, че надявам се свършваме? Тути фрути. Само то ли остана? Да. Направо го взимам. Кое е тути фрути? Розовото? Да, розовото. Розовкото. А другото, каква е гадостта от тути фрути? Чорапи. Бресни чорапи. Добре, всички как ги правите гадостта. Всичко ли ти се пада? Всичко. Аз едно нямах свестно да си изям бомбонче. Добре, на мен... Това да за зъбите ми беше толкова зле. Всичко друго... Свежа, викаш, свежа. Ментова. Ето това е хубаво. Тути фрути е това. Последното. Супер.
Аз не мога да се знае. Да. Моето е много приятно, тути фрути. Чудесно е. Да не изяде чорапите, бе! Не знам, не ми хареса вкуса. Значи са чорапите. Така, предлагам те да ги оставим за сестра ти и за Жорко. Да си ги изядат сами. Готови ли сме? Тата дойде, сега ще му дадем и на него. Готови ли сме? Да, имам по зъбите. Не знам дали ви е било забавно и смешно. Но както и да е, съжалявам, че не можаха да го снимат само децата. Предполагам, че тогава щеше да бъде много по-забавно, обаче не искат. Откъде да ги знам? И тази, тинейджърите не искат. Не ви предлагам да дадете 12 или 15 или да струва това За голямата? За голямата, защото това не се върти. То не се върти, идеята с която е направено не работи. То трябва да се върти. То това не се мърда, бе. Да, така че, окей. Надяваме се да ви е харесало. Ако искате да пробвате, кажете ни кои са вашите най-любими според вас, кои най-хубаво са. Нали от хубавите, де. Кои са най-гадните и... Добре, на мен най-гадно ми беше от всичките. Странно, не очаквах, но най-гадно ми беше кучешката храна. И на мен най-гадно ми беше. След това бебешките кърпички. На мен не е толкова гадно, не ми бяха толкова гадни, но просто по едно ти става прекалено. Нали от началото си, това е свежо, някакво такова. Не е толкова гадно, нали все едно като превръзват. Не, гадното е, че ти се полепва по зъбите и ти не можеш да си отървеш от това. Ти става толкова много в вкуса на бебешки кърпичките. Да. И също разваленото яйце е гадно. Докато... Да, ама бързо го усетих и нека си много... За първи път не получавам вормит, повръщане. За първи път. А къде е повръщане? Ние що не го изтаковахме? Ето, твоето беше повръщано. Да, моите бяха. Добре, че накрая Тути Фрути оправи положението. Приятели, това е наистина забавна играта, можете да си я правите и вкъщи, като да се посмеете и с родители. И за рождени дни, така, за... край на купона. Да, когато са повече хора е по-забавно. Ние поне го преживяхме на онова гости обедно, на което след като обядвахме, раздадохме на всички по маста и 10 човека, беше наистина много смешно. Беше, да. Дядо си ги ядеше всички. Много беше. Защото идеята е да го изядеш всичко, да ти е гадно, ама да го изядеш. А като наказание, че си го изтеглил? Не, идеята е да ако успееш всички да ги изядеш, си победител. Нали, който не успее, не искам да съм победител. Ти си победител. Това беше от нас, приятели. Чао! Надявам се ви е харесало. Не забравяйте да харесате клипчето, да се абонирате за SSMBG и не знам, мама, ще сложиш отдолу къде си ги купила? Аз не помня откъде. Някаква бензиностанция. Бензиностанция, да. Не помня. И напишете в коментарите вашите най-вкусни, ако сте пробвали, кое според вас е най-гадно. И надявам се да ви е харесало клипчето. И чао! Чао!